Здравейте! Аз съм Денис. И днеска ще рисуваме две рисунки. Да. Може да ме последвате в YouTube. Да се абонирате. Да харесате видеото. За още видеа. Отивам да взема работите. Видяхте, нарисувах и сега да им направим ревю. Ето е първата. Това е буква. Това е Д. Като Денис. Да. И украсих там сгради. Тук е рекичка. Хращата, дървета. Втората картина. Тя е зима и мазайче. Тук е малко горичка. Там на фарчала е сняг. Масенки, тук ми изгря слънцето. И това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте един лайк. Се абонирайте. И... следете ме в Инстаграм и чао! Харесваме!